Така, здравейте хора, днешното видео ще играем Brawl Stars. Така, нека да започваме, няма време. Така, къде е Brawl Stars, бе? Ето го. Така, нека да започваме, хора. Окей. Така. Ето, както виждате, съм 17 000 купчеха на покажението. Но, преди да започнем, абонирайте се за канал с камбанката. Моля ви, хора, оставете по един лайк по това видео. Напишете някой готин коментар, каквото искате да направите. Само се абонирайте за канала и оставете един лайк по това видео. Така, сега, нека да започваме. С кой ще играя? Нека ви откача, както виждате. Така, нека да започваме сега. Стико. Хора, и правя гил, който се абонира за канала, ще изтегля 10 тима от вас. Може да спечелят Brawl Pass. Много е просто, само се абонирайте за канала. Колко е просто? Много е просто, само се абонирайте за канала. И аз ви давам Brawl Pass. Ще изтегля победителите. Мине по-ден. Само се абонирайте за канала, хора. Само абонирайте за канала и печелите Brawl Pass. Безплатно. Безплатно. Само се абонирайте за канала и е готов направо Brawl Pass. Ще спечелите. Така, печага си мисли, тук ще ме момент. Така, его, спокойно. Печага си мисли, че ще ме Power. Да, шели. Така, виждаме тук. Мико. 29 ранг. Power. Така, сега. Сега. Ще играя с екстра. Какво